Възможно ли е само 1 литър водородна вода на ден да подобри издръжливостта и качеството на живот при жени с наднормено тегло? Именно това ще разберем в днешното видео, така че останете с нас. Здравейте! Това съм аз, Силвия, тук и сега в цялата си прелест. А сега бъдете готови за моя аватар. Здравейте, приятели, аз съм аватарът на Силвия и днес ще ви представя ново изследване, според което водородната вода може да повлияе благоприятно върху тялото, от кардиореспираторната издръжливост до метаболитните процеси. В проучването участват 12 жени между 40 и 65 години, които в продължение на 28 дни приемат ежедневно по 1 литър водородна вода. Изследователите проследяват показателите за физическа издръжливост, усещането за умора, както и хематологични маркери, за да оценят ефектите върху здравето. Резултатите показват значително подобрение в издръжливостта и способността за справяне с натоварване при жените, които приемат водородна вода, спрямо контролната група. Също така се отчита по-добро възстановяване и повишена работоспособност без използване на допълнителни добавки, само чрез водородна вода. Изследването заключава, че водородната вода е безопасна и ефективна за хора с наднормено тегло, които искат да повишат своята физическа активност по естествен начин. Аз съм аватарът на Силвия и ще продължавам да ви показвам научно доказани ползи от водородната вода за спорта, тялото и по-добрия живот. Очаквайте следващият епизод. До скоро! Очаквайте още много интересни информативни видеа. Абонирайте за нас, следвайте ни в Facebook и в Instagram и останете на линия.